гълне в живота ни това слово. Днес не е време на игри, на сценички. Имаме време. На 24 ще направим и сцени, и игри, и танци, и всичко. Днес трябва да бъдем много сериозни пред Господа, защото Бог очаква от нас да приемем от Него, да черпим, да се изпълваме с Неговото присъствие. Сашка, излежа и спеш една песен. Да се поклоним на Господа. Халелуя! Господи, благодарим Те в името на Исус. Благославяме Те, Господи, благославям моя брат Иво Арнудов, Господи, за посланието, което предизвиква да излезем от старите религиозни структури, Господи, на този свят и религиозни структури на църквата в името на Исус. Затова това слово винаги, цял живот, Господи, и поколение след поколение ще бъде актуално. Излез от рода си, излез от отечеството си, излез измежду идолопоклонниците и бъди мой поклонник. Нека се поклоним на Господа с една песен. Може да се протегнете към Господа и да му кажете, че го обичате. Желанието на моето сърце, разкриваш се и всеки път, в който се приближам, аз мога да чуя Твоят глас. Ти видя желанието на моето сърце, разкриваш се и всеки път, в който се приближа, аз мога да чуя Твоят глас. Аз искам да бъда с Теб. Аз искам да живея за Теб. Аз искам да бъда с Теб. Аз искам да живея за Теб. Твоето лице привличаме, в очите Ти аз виждам любов и славата Ти обгръща ме. Аз искам да бъда с Теб. Аз искам да живея за Теб. Аз искам да бъда с Теб. Аз искам да живея за Теб. Хайде всички заедно! Аз искам да бъда с Теб. Аз искам да бъда с Него. Аз искам Ти искаш ли да бъдеш да с Него? живея за Теб. Алелуя! Хайде заедно да го кажем, църква. Аз искам да бъда с Теб. Аз искам да живея за Теб. Нека си издигнем ръцете. Нека затворим очите си. Да се поклоним на Господа. Халелуя! Покланяме се, Господи. Халелуя! Така казва Господа. Халелуя!
Ето днес простирам, казва, върху вас моят мир. Халелуя! Приемайте от Господа, като река, казва, ще протича от небето към вашия живот. Халелуя! Днес простирам моят мир върху вас, казва Господа. И то ще тече, ще изпълва живота ви, така че да прилива и да станат реки, които да напояват безводните места в тази нация в името на Исус. Така казва Господа, ще се случите, ще се наситите, казва Господ. И костите ви ще разцъфтяват, ще се развиват, което говори за растеж. Живота ви ще се издигне на друго ниво, казва Господа. Защо? Защото аз слизам върху вас, казва Господа сега. Аз и моето присъствие, Духът на Господа слиза върху нас, като огън. Халелуя! Колко от вас могат да чуят шума на колесниците, като вихрушка идва върху нас, Неговото присъствие, за да задоволи живота ни, за да плени живота ни. Нека Твоят мир, Господи, да тече сега в името на Исус. Твоето помазание. И така казва Господа, и като видите това присъствие и моят мир във вашия живот, ще се зарадвате, казва Господа. Ще се зарадвате, че получавате това, което дълго време сте чакали и сте вярвали. Халелуя! Благодаря ти, Татко мой. Дайте слава на Господа. Халелуя! Благославям Твоето име. Халелуя! Може да се поздравите и да се заемете местата. Дяне, благодаря ти. Истинско благословение е днес да бъдем заедно и да споделяме Неговото присъствие и Неговото Слово. Божият мир и Божията благодат винаги и непрестанно трябва да бъдат в живота ни. И аз усещам Божието присъствие по различен начин, защото през изминалите дни, около може би 10 дена, знам, че ще проповядвам и посланието ми се промени поне 5 пъти. И се казва, Господи, имам богата гама от апостолските послания, които можеше да избера и да изнесат като рецитал днес, но реших това, което Бог прави в сърцето ми, това, което усещам, това, което ми се разкрива, защото откровението е разкриване от Господа. Бог ни дава виждане и разбиране върху нещата, които предстоят да се извършат. Не само за сегашното, но за бъдещето, защото Той казва, аз имам добри мисли за вас. Аз знам какво ще направя с вас. И ето защо ние се нуждаем от откровение, за да разпознаем Божите цели и Неговите намерения за нашия живот като Негови служители. Днес искам да говоря за новото създание в Христос. За новото създание. Защото през седмицата имахме молитва естествено всеки се моли в къщата си, поне вярвам, че всеки се моли. И докато се молихме, искам да потвърдя това, което може би и апостол ще стане, пастор Иво каза, че жените може би се оказват силната част в семейството, защото посланието ми се промени, когато се молихме и Сашки се молеше за новото създание. Ново създание. Ново създание. Бог да направи нещо ново. Ново създание, ново движение, ново творческо движение на Бога, да създаде нещо различно от това статукво, от това религиозно общество и религиозно статукво като цяло. Нещо ново да се задвижи. И аз си казах, да, Господи, след молитвата застанах насаме с Господа в другата стая и почнах да се моля и да търся Слово за новото създание. Слово, което да ви споделя с убеждение и вяра от Господа, защото Бог ми разкри нещата, с които ние ще се сблъскваме. Аз днес няма да ви дам формули или определения или очаквания за 2014 година. Естествено, всеки ще има своите пробиви, всеки ще има своите битки. Въпросът е да устояваме и да продължим с вяра напред. Слава на Бога! Така че дали ще бъдат битките повече, дали ще бъдат загубите повече, въпросът е Духът на Господа да бъде повече и по-интензивно върху нашия живот. Това е много по-важно, защото ако 20 години, 30 или 50 години ние живеем успешен живот и накрая загубим живота си в Господа, какво ни ползва? И Словото казва, о, суетни човече, ако спечелиш целия свят и изгубиш своя живот,
изгубиш семейството, ценностите, призива в Господа, съдбата, която Бог има за нашия живот, то тогава ние всичко губим. Ти можеш да имаш 1000 евра, но това, което Бог прави, мирът, който Бог поставя в живота ни, Словото, което поставя в живота ни, присъствието му, което променя и трансформира живота ни, е много по-ценно. По-ценно от всичкото злато на земята. И Господа казва, златото е мое, цялото сребро е мое. В един миг, когато реши, може да бъдете милиардери. Слава на Бога! Ние трябва да имаме и детска вяра понякога. Ако кажеш на едно дете, ще купя самолет, той ще повярва и ще чака самолет да му вземеш. Така че ние сме деца на Бога. Колкото да изглеждаме така външно зрели, така мъже и така нататък. Ние сме деца. Бог, ако каже, ще ти дам самолет, вау, ние вярваме, получих великото откровение, Бог ще ми даде самолет и така нататък. Ние вярваме, ние се улавяме от това, което Бог казва. И Бог е верен да изпълни това, което е казал. Аз чух от един проповедник, още не съм влязал в проповедта, чух от един проповедник едно нещо, което ми хареса така. Ако той е поручил нещо, Бог, той е отговорен, той да плати сметката. Разбирате ли? Ако той е поручил нещо за твоя живот, той ще плати. Той има отговорността. Наша отговорността вече е ние да бъдем истински, как да го кажа, настойници на това, което Бог поверява в нашия живот. Верни настойници, за да може да чуем благите думи на малко сте били верни или си бил личен аспект. Влез в радостта на Господаря си. Аз очаквам тези думи. Не искам да обърквам вашето вярване и схващане за грабването. Не ви говоря за грабване, но очаквам съдния ден, когато всички застанем, да чуят тези думи. Ето защо съм тук, ето защо вярвам и възпитавам деца във вяра и препосвещавам живота си на Господа, защото искам да чуя тези думи. На малкото си бил верен, на много ще те поставя. Влез в радостта на Господаря си. Халелуя! Влез в радостта на Господаря си. 2 Коринтияни 5 глава 7 стих. Нека да видим тези стихове. 2 Коринтияни 5 глава 17 стих. 7 ли казах? 17 стих. И там казва така, защото ако е някой в Христа, той е ново създание. Старото премина, ето всичко стана ново. Амин. Ако е някой в Христа, ние приемайки Христос, старият живот, старото облекло, старите навици, старото отношение, старият начин на живот, като цяло се съблича от нас и ние се обличаме с облекло и премяна на праведност, слава на Бога. И оттам ние ставаме нови създания, ново творение. Защо? Защото първото творение беше подведено и излъгано от Сатана. Адам и Ева съгрешиха. И поради техния грях цялото човечество прие смъртта и греха. Но Исус даде втора възможност. Бог, т.е. даде втора възможност, като даде сина си. Поради голяма любов, поради голямата си любов към целия свят и Христос ни примири с Бога. И затова тук Словото казва, ако някой е в Христос, той е ново създание. Ние всъщност сме създадени отново по нов начин. Не плътско творение, това, което Бог е направил преди творението, в самото творение, но Бог пресъздаде своето творение и ни сътвори по нов начин в духа, слава на Бога. И ние всички в Христос приемаме тази духовна идентичност и ставаме нови същества. Живеещи в телесната хижа, ние сме сътворени по нов начин от Господа, слава на Бога. Не по същия начин, както направи Адам. Взе кълта, направи Адам, вдъхна в него живот и така нататък. И така човечеството до сега вече живее и просперира на земята. Това е Божията воля. Някои казват, Бог, ако знаеш, че Адам ще съгреши ли Ева, нямаш да създаде човека. Не. Може би Бог дори да е допускал да създаде, той създаде човека с голяма любов. Но когато видя, че наистина навлезе грехът чрез Сатана и чрез Адам и Ева, Бог създаде нещо, където Сатана не може вече да влияе и да се намесва. Духовните области. В плътското измерение на нашия живот, в естествената среда, където ние живеем,
на земята, Сатана винаги се опитва да влияе, да разрушава, да променя живота ни, да разрушава семейства, бракове и така нататък и до някъде успява, но Бог ни е пресъздал в духа, Той ни е сътворил в духа и затова Писанието казва, затова всеки, който е в Христа, той вече е ново създание, слава на Бога. И Библията казва, всеки, който е роден от Бога, говорим за духовното раждане, всеки, който е роден от Бога, не съгрешава. Той се пази от греха. Той ходи отговорно. Той внимава примерено всяка крачка, къде ще стъпя. Защото може да разгледаме целия свят като минирано поле. Пълно с мини, пълно е с изкушение, пълно с съблазън, пълно с грях, пълно е с неправда, с тъмнина, с корупция, с много, много неща, които съблазняват плътското ни естество. Но Словото казва, роденият от Бога не съгрешава, означава той знае къде ходи, той знае къде стъпва и се пази от тези съблазни, от тези мини, които могат да го разрушат, които могат да го убият дори буквално. И затова пастор Иво Арнаудов, това, което каза, е много правилно, че ние трябва да вземем отговорности и да ходим отговорно пред Бога, да вземем решение, за да ходим в отговорностите, които Бог очаква от нас. Но искам да видим и в Колосяни, 3 глава. Може би аз съм от такъв тип проповедници, много обичам да се разхождам по Библията, различни книги, стихове, за да може наистина да достигнем до място на схващане за новото създание. Понеже това, което искам да споделя с вас е, че Бог прави нови неща. Това, което е направил, ние сме ново създание, но Бог продължава да твори, да усъвършенства. Не, че не е съвършено това, което е сътворил. Съвършено е, но Той има нови динамики. С това ново творение, с това ново създание, което ние приемаме от Господа при нашето покаяние, Бог започва нова динамика в живота ни. Бог започва да променя нашата среда, нашите приятели, нашите семейства, нашия живот, нашите навици, нашите обноски като цяло. И ако това не е факт в живота ни, ако няма промяна, ако няма нещо, което да промени живота ти, аз се замислям много сериозно дали твоята вяра е истинска в Господа. Днес можеше да ви говоря за реформация, можеше да ви говоря за транзиции в духа, може да ви говоря за поредица проповеди за Авраам, за Лот, за Моисей и за всичко. Но избрах да ви говоря за новото създание, защото в Колосяни 3 глава, от 1 стих надолу казва така апостол Павел. И тъй, ако сте били възкресени заедно с Христа, търсете това, което е горе, където седи Христос отдясно на Бога. Амин. И продължаваме, нека да продължим 2 стих. Мислете за горното, а не за земното, защото умряхте и животът ви е скрит с Христа в Бога. Амин. Нашият живот не принадлежи вече на нас. И това, което Бог е създал, го е скрил в Христос. Там, където дяволът не може да се докосне, там, където дяволът не може да влияе, там, където дяволът няма достъп. Ние сме създадени, новото създание е сътворено от Бога, родено от Бога и от Неговата мечта и е скрито, вложено е в Христос и заедно с Христос, ние като ново създание сме скрити в Бог Отец, който е Елохим, създател на всичко видимо и невидимо. Слава на Бога! Искам тук малко нещо да се пропука в нашите глави, да го осъзнаем, че ние като ново създание не приемаме Христос като придобивка в живота си и да продължаваме по същия начин да живеем. Но Писанието казва, 2 стих, мислете за горното, а не за земното, защото в 3 си казва, защото умряхте. Грехът навлезе чрез Адам и Ева и чрез греха дойде и смъртта. Писанието ни говори, че заплатата на греха е смърт. И тук Писанието говори, умряхте, не за физическа смърт,
но свърши се влиянието на смъртта и на греха върху цялото човечество. Слава на Бога! Защо казвам цялото човечество? Защото Божията воля не е днес 50 или 100 човека да бъдат спасени, да бъдат на църква. Бог, поглеждайки отгоре, не вижда само нашите локални центрове или църкви като звездички. Естествено, ние сме светлината на света, но Бог обикна целия свят. Всеки човек има възможност да бъде новото създание, скрито заедно с Христос и в Бог Отец. Да бъде в пълнотата на Бога, да бъде в присъствието на Бога. И това, което апостол толкова дълго време ни говореше като откровение, че и в последните дни, в онзи ден ще разберете, че ще познаете, че аз съм в Отец, Отец е в мен и аз в вас и вие сте в мен. Този стих също потвърждава тази теза. Че ние сме в Христос. Приемайки Христос, ние обратно се влагаме в Христос и заедно с Христос сме опаковани в Бог Отец. В Неговото присъствие, в Неговата пълнота, в Неговите съдби и мечти, в Неговия свят. Затова първи стих казва, ако сте възкресени заедно с Христос, това говори, ако имате живота, който Христос получи от Бога, ако имате новият живот, или ако сте новото създание вече, мислете за небесното, мислете за горното. Защо? Мислете за горното, там където Христос седи отдясно на Бог Отец. Амин. Мислете за небесното царство. Когато Исус учише за учениците си да се молят, той ги казва, нали каза, вие се молете така. Отче наш, който си не на земята, горното. Отнася нашите мисли към горното. Мислете за горното. Ако сте се възкресени с Христос, ако сте преживяли възкресителната сила на Бог Отец, ако сте се изпълнили с духа на Бога, ако сте новото създание, мислете за горното. И за съжаление днес ние виждаме църква, която мисли повече как да оцелява, как да си плати сметките, как да си посрещне нуждите, отколкото да мисли за горното. Понеже Бог ни каза, мисли сега как ще плати сметките на църквата. Що ме видял да има църква, той ще плати сметките. От нас иска ние да мислим за горното. Как горното да влияе на земно ниво, да променя земното ниво, да променя плътското, естественото ниво и среда, където ние живеем. И това е поради Неговата любов. Той не иска ни да се мъчим. Ще се зарадвате, каза, когато видите тези неща. Също това, което ви пророкувах и се опитах да ви дам като пророческо слово преди да започна, беше от Исаия 66 глава. Който иска да си го запише, 66 глава от 12 до 15 стих. Че Божият мир ще протече като река върху нас. Не знам как се чувствате днес, не знам какво очаквате днес, но едно знам, че Божият мир, Неговото присъствие слиза върху нас. И Бог прави нещо ново в нашите мисли, в нашия дух, в нашия живот. И като излезете от тук, аз съм сигурен, че ще бъдете различни. Защо? Не за това, че Асен е проповядвал. Не за това, че Иво е проповядвал, или Стефан е проповядвал, или апостол Иво е проповядвал. За това, че неговото помазание днес е реално тук на това място. Слава на Бога! Дайте слава на Господа! Айде, деца, дайте слава на Господа отзад! Халелуя! Неговото присъствие е уникално. Не мога да вляза още в записките си. Имам толкова определения. Приготвил съм 15 точки, които да ви дам. Вижте само колко листи. Представете си, до 5 часа не можем да свършим. Всъщност, единия лист да минем, слава на Господа. Ще спрем. Има много неща, които съм приготвил, с които ние като ново създание ще се сблъскваме и трябва да ги преодолеем и трябва да сме над тези неща. Но нека да продължим още малко да четем надолу. И в 4 стих се описва, че самият Христос е нашият живот. И тук съм вдъхновен да ви припомня словото от миналата седмица. Истината е Христос, а не истината, която ни се живее. Как беше тя? Губи силата си. Истината, която ни се живее, губи силата си. Колко от вас си спомнят посланието на Катя? Истината, която ни се живее, губи силата си. Вижте 4 стих какво говори. Затова умъртвете земните си части, блудство, нечистота,
Всъщност 5 почнах, 4 стих. Когато Христос, нашият живот се яви. Христос, нашият живот. А Христос разкри с 3 важни думички, разкри себе си, разкри своята личност, своята самоличност, своята идентичност. Аз съм пътят, истината и живота. Това е откровение. Това е разкриване. Аз съм пътят, истината и живота. И тук се казва 4 си, когато Христос, нашият живот. Тоест, когато пътят, нашия живот. Или когато истината, нашият живот. Или когато живота е нашия живот. Живота, който идва от Бога, стане нашия живот. Вижте какво казва. Когато Христос, нашият живот се яви, тогава и вие ще се явите в него, с него в слава. И 5 стих. Затова умъртвете земните си части. Или блудство, нечистота, страст, зло желание и сребролюбие. Това са неща, които естественият плътски човек се среща с тях. Всеки един, вярвам, всеки един минава от тези изкушения и трудности, и битки, и всички сме победители. Слава на Бога! Щом сме тук, ние сме победили лукавия вече. Има една песен, тя мисля, че беше с мелодията беше френска, но направиха текст: Исус е здравей. Знамето развей, на Сатана напук, ние пак сме тук. Така че на Сатана напук, ние пак сме тук. За да бъдем тук, това означава, че не е само напук, но сме го и победили. Слава на Бога! Защото Христос каза: вие! Обръща се към едно общество и казва: вие! И днес аз ви казвам, точно вие сте повече от победители. Слава на Бога! Точно вие, защото вие не си губите времето, а вие сте тук да приемете послание. Вие сте тук да чуете Слово. Вие сте тук да се потопите в Божията благодат, която не можеш да усетиш вкъщи. Аз усещам Божието присъствие по различен начин, когато съм тук, и по различен начин, когато съм вкъщи. И по различен начин и на работа. И навсякъде. Божието присъствие е 24 часа с всички нас. Отделен е въпроса колко ние можем да му позволим да влияе в нашия живот. Какъв процент? Сега няма да ви губя времето с следващите стихове. Директно преминаваме към 8 стих. Също е много важен за нас. За новото създание. Но сега отхвърляйте. Искам да си подчертаете тази дума: отхвърляйте. Защото тази дума ни довежда до мисълта, че ние трябва да поемем отново отговорност и да се справим с нещата в нашия живот. Тук Господ ни казва: аз ще отхвърля от вас някои неща. Той ни прощава греховете, Той ни е измил, Той ни е изчистил със своята кръв, но тук казва, вижте, 8 стих: но сега идва вашия момент. Но сега вие отхвърляйте. Но сега вие поемайте отговорност да се справите с някои неща. Но сега е вашето време вие да се справите с някои неща. И кои са тези неща? Отхвърляйте всичко това. Гняв, ярост, злоба, хула, срамно говорене от устните ви. Амин. Някой ще каже: толкова семпло слово, толкова простичко. Аз само да си го чета вкъщи, достатъчно ми е. Да, ама Божията воля да дойдеш тук, аз да ти го прочита. Защото ще го приемеш по различен начин. Аз вкъщи на семейството си, това, което съм подготвил, съм го чел минимум 2-3 пъти. На тях, защото винаги коригирам посланието си с цялото семейство. Дори искам мнение от Диан. Как звучи това? Как да го кажа сега? Как да подредя мислите си? Как да подредя думите? Как да звучи тази дума? Правилно ли е с Е или с Ъ? Или с И трябва да кажа тази дума? Защото ние се учим. И аз в тази църква се научих. Аз съм плод на вашето служение. Да, вярвам в Господа. Слава на Бога! Ще ви кажа нещо искрено. Ще ви кажа нещо съвсем искрено, че повече от 20 години, 22 години, 23, вярвам в Господа, но тук се образовах. Сериозно? И аз ще ви кажа сега с смелост и с самочувствие. Аз мога да чета Словото. Слава на Бога! Завърших образованието си в Казанлък, 8 клас завърших, дипломирах се, аз не можех да чета.
Не знам, може да ви звучи смешно, може да е странно, но така беше. И съпругата ми е свидетел. Ние се оженихме, аз се спъвах на всяка втора дума. Спъване, ама знаете ли кое е това спъване? Да падаш на лицето си. Как беше тази дума? Не ми вари езика, не мога да говоря българския. И оттам почнаха процеси на промяна, на развитие. До дадено ниво. Бог работи с сезонни времена. Вие сте наясно с тези неща. Дойде време, когато аз трябваше да почвам да уча български да говоря. Дойде време, когато трябваше да чета Словото. Дойде време, когато трябваше да се интегрирам в друго ниво в образованието. Дойде време, че трябва да проповядам на друг стил, на друго движение, Всичко това са времена, сезони, през които ние преминаваме и докато си в края на един сезон и всичко това те мачка и си казваш: Господи, толкова дълго време аз стоя тук, аз се обучавам, аз тренирам, аз съм изпълнен с това, аз имам такъв голям потенциал да правя неща, но нещо не се случва. Новото начало се стоим на прага и не можем да се втурнем в това ново начало. Аз се втурнах вече на няколко нови начала. Слава на Бога! Дайте слава на Бога! И мисля още да се развивам. За разлика от някой от вас. Сега някой вече ще ме мрази. До тук ще каже: брат, беше добре, защо трябваше да кажеш тази дума? Защото искам да ви предизвикам малко, да се успокоите и да почнем да мислим заедно. Днес не е въпросът да изръся най-прекрасната проповед и да кажете: браво, аз се направо на побърка, много хубаво слово беше. Не, днес е въпросът наистина да се замислим. Можем ли да поемем тази отговорност? Но сега вие отвърляте от вас гняв, омраза, лицемерие, лъжа, срамотно говорене. За съжаление, чувал съм много християни, които псуват децата си. Които бият, да, може и да се каже пастори в кавички. Да, не само децата си. Здравей, здрасти, казва на брата, като тръгне почва: то пък така и иначе, ери си какво, и почва. И сега същото става във Фейсбук. Пазете се от Фейсбук. Аз много рядко вече правя коментари във Фейсбук, защото виждам, че няма смисъл. Това може да ми повреди само и да ми развали настроението, защото ако е пред мен, ще се оправим бързо. Но той е далеч, аз си мога го хвана, така че по-добре да не се заливавам. Ако е пред мен, ще се оправим гуша за гуша. Но той е далеч и няма смисъл. Може да пуснем някои пиратки само, така да се замислят, но по-добре пиратка, отколкото бомби. Нали? Ние не сме призвани да се унищожаваме, а да се предизвикаме, да се благославяме в името на Исус, да се молим един за друг, за да може да успяваме заедно в делото, в което сме извикани. Вижте в 12 стих. Има толкова неща, нали? 9, 10 стих, които можеш и толкова да задълбаем на дълбоки, да се правим на великите проповедници. Но в 12 стих казва: и тъй, като Божии избрани светии, ние сме избраните. Ние сме светиите на Господа, святите, извикани хора. Аз си спомням един стих, мисля, че беше второ летописи, 14 глава, 7 стих или 7 глава, 14 стих. Нещо там. Моят народ, който се нарича с моето име, ако се обърне от нечестивите си пътища, ако ме призове, аз ще чуя молитвата им, ще послушам от небето, ще ги изцеля и ще ги благословя. И така нататък, този стих може да го проверите. Второ летописи, мисля, че беше 7 глава, 14 стих. Да, 7.14. Ако моят народ, който се нарича с моето име, Деяния на апостолите, 11.26. Моят народ, който се нарича с моето име. Нали тъй беше? Деяния на апостолите, 11.26. Може да си говорим само на стихове, никой от гледащите от интернет няма да не разбере за какво говорим, но ние знаем за какво става въпрос. Слава на Бога! Ако искате да разберете за какво говоря, елате на служение. Тук в църквата посадете се, при потоците води ще дадете плодове. Слава на Бога! 11.26 всъщност там за първи път поемат името на Христос. Последователите се наричат християни. Имам ли още време? Изтече 5 минути, прескочихме тръпа. Продължава. За първи път в историята айде да кажем, на вярващите. Нали? Авраам постави началото. В тази история от Авраам до Деяния на апостолите, 11 глава, 26 стих, никой не се наричаше християнин. Вярваха в пророците, вярваха в Бога. И това ми хареса много за плочите за Моисей. Апостол беше казал на един
Пастор, смени си плочата. Трябваше да му каже, чупи си старата плоча и се върни на планината, вземи новата. Слава на Бога! Моисей щупи плочите, защото видя греха. Видя бунта на Израел срещу Бога. Видя, че те се отклониха от Бога. От пътя, в който Бог ги извикал. Не оцениха свободата си, не оцениха това, което Бог прави с тях. И щупи плочите и имаше нужда отново да се върне, да вземе друга плоча. Понякога ти в твоя живот трябва да чупиш старата плоча, за да може новите движения на Бога, новата динамика да стартира в твоя живот. 12 стих: и тъй като Божии избрани светии и възлюбени, облечете се в... Мисля с тия стихове да приключа. Трудно ми беше да вляза в записките си. Повярвайте ми, нищо не съм ви казал от записките си. И тъй, като Божии избрани светии и възлюбени, облечете се в милосърдие. Рома 10. Да, ние няма да бъдем хуманна църква, няма да колим курбани и всеки ден да храним кварталите и бедните, но Бог иска всеки един от нас индивидуално да се облече в милосърдие, благост, смирение, кротост, дълготърпение. Това са качествата на новото създание. Дойде при Исус един човек на име Никодим и му каза: какво да правя? Да бъда спасен, да бъда ново създание, да живее този живот, за който ти говориш. Вижте, той имаше, може би, библейската философия и учен. Учеше хората. Той беше всъщност Никодим, юдейски началник. Така говори Словото за него в Йоанна 3 глава. Дойде при Исус и той усети нуждата от нещо различно да се случва в живота му. Може би ти усещаш, но не знаеш какво да правиш. Никодим даде примера. Дойде при Исус и каза: какво да правя, за да живея този живот, за който ти говориш? За да бъда спасен, да бъда новото създание. Исус му каза елементарните неща. Плътското измерение, това, което на земята е. Йоан кръщава за покаяние от греховете, за спасение. Иди, кръсти се, мини през водата и така нататък. Ако не се роди някой отгоре, не може да види Божието царство. Тук говорим за виждане на Божието царство. И само 2 стиха по-надолу, Никодим, естествено, влезе в своята реплика и каза: как може, аз съм вече на 20, 30 или 50 години във вярата, да кажем, примерно. Аз съм толкова стар вече, как мога да направя, да се включа към новите динамики? Как да стане това нещо? И тогава Исус каза: истина ти казвам. Ако не се роди някой от вода и дух, става на Бога, от вода и дух, не от пръста, новото създание е духовно създание поради мечтата на Бога, става на Господа. От вода и дух никак няма да влезе в Божието царство. Ти можеш да видиш днес Божието царство, но аз искам да вляза в Божието царство. Така че ако не се родиш от вода и дух, никак няма да влезеш в Божието царство. Тук въпросът не се касаеше как аз да променям своята визия за, примерно, спасението, бъдещето, своята философия, своето богословие, но тук въпросът се касаеше до живот и смърт. Какво да направя, за да пристъпя към живота? И Исус му каза: ако ти не бъдеш покръстен в вода, което означава символ на пророческото служение, ако ти не влезеш в реката, ако ти не влезеш в потока и да се отречеш и да излезеш от тази вода, да съблечеш старата дреха. Мисля, че в 10 стих говори за облеклото. Старото облекло. Вие сте съблекли вече, старото облекло казва, и сте се облекли в Божията истина, в Неговата правда. Не можеш да влезеш с стара премяна, старо облекло, да влезеш в сватбата на агнето. Колко от вас имат покана за сватбата на небето? Слава на Бога за Валя, тя хвана първо. Колко от вас имат покана за сватбата на небето? Не на Румен, сватбата на небето, на агнето. Аз чакам тази сватба. Кой знае какъв симфоничен оркестър ще има там. Много китаристи, арфисти, Давид ще бъде там. Не знаете ли? Вчера ми го каза. Давид ще бъде там, естествено. Ще бъде голямо хвалението. И аз ще хваля Бога там. Ще се радваме на сватбата. Ще пеем. Но важно е тук да се облечем
така важните премяни за нас. Това са милосърдие, благост, смирение, кротост, дълготърпение. Или плодът на духа, ако вземете от Галатяни, 5 глава, 22-3 стих надолу. Плодът на духа е първо любов, радост, мир. Исус каза, Божието царство не е ядене и пиене. Не може само да превръщаме църквата в хуманна институция, която да задоволява нуждите на просеци. Така ще го кажа малко, някой може да го заболи от тази дума, твърда е думата, но да задоволи нуждите на тези хуманно настроени хора, които идват не за царството, не за призива, не за съдбата от Бога, а за това какво мога да прокопам от там, какво мога да откъсна от там, какво мога да взема от там. И това е грешен мотив. Аз се чудя какво мога да отскубя от вас, а вие искате от нас. Чакай, нещо се разминаваме. Бог иска да мислим за горното, а не за зомното. И като нови създания, важно е за нас ние да мислим за небесното. Ако ви задам един въпрос, не знам колко от вас ще могат да отговорят. Какво мислите, че е горе на небето? Може да дадете някакви определения. Някой ще каже златни улици, големи сълками с грозде, някой ще каже мети мляко текат по чешмите там, пускаш чешмата, пълниш мляко, хубаво мляко. Няма да даваш 2 лева за мляко, пълниш от чешмата. Някой говорят такива фантазии. Нали? Аз не вярвам, че Божието царство е от злато. Що? Злато е естествено, това си е на земята. Природен ресурс. Там всичко е много по-различно. И само новото създание, родено от духа на Господа, може да влезе, не да види. Говорим за виждане, нали? Видение. Едно е видението за период от време 5, 10 или 20 за развитие или посока да се движим в това видение, а друга е да виждаш царството и да влезеш в царството. Но видението ще ни вкара в царството. Ако нямаше връзка, Исус нямаше да каже първо на Никодим, ще видиш царството. А ще каже директно, можеш да влезеш. Важно е първо да прогледнеш. Важно е първо да бъдеш изцелен. Важно е първо да бъдеш сътворен наново, да бъдеш новото създание. Важно е първо да бъдеш докоснат от Бога и тогава да влезеш в царството му. Защото в Неговото царство, и Писанието казва, няма да има слепи, няма да има куци, няма да има болни, нямаме нужда от слънце, нямаме нужда от къщи, нямаме нужда от пари, нямаме нужда от автомобили. Единственото, от което имаме нужда там е Исус от Назарет! Халелуя! Исус от Назарет! Нашият цар и нашият Господ и Спасител. Някой ще каже, вие само говорите за Исус, защото има сега такова благословие, което говори, нали, за Он е Джизъс, ако сте чували за това. Говорят само Исус. Всичко е Исус. Исус е Отец. Исус е Святия Дух. Исус е помазанието. Исус е това. Исус покрива всичко това, но личността на Отец не е заличена. Отец е Творецът. Отец е бащата. И затова Исус отнася нашето внимание и казва, молете се към Него. В Мое име викайте към Него. Той не е дошъл на земята да каже, аз съм Отец. Никога не го е казал. Макар че някои спорят, аз и отца сме едно. Да, едно сте, но всеки си знае своята позиция, своят сезон на действие, своето влияние. Те са 3 в 1. Колко от вас пият 3 в 1? Днес ние пием от 3 в 1. Духовно 3 в 1. От Святия Дух, от Отца, от Исус. Халелуя! Кафемани има ли тук? Не. Божиманци има тук. Нека да се изправим и да благодарим на Господа за това да се молим. Кратка молитва. И наистина да бъдем с сърца изпълнени с Божият мир, Божията радост, Божията правда. Сигурно това ще го проповядвам в Еленино. Не е за тук. Това, което беше, е от духа на Господа към вас. Повярвайте го. Халелуя! Господи, ние Ти издигаме. Ние благославяме Твоето име, Боже, за тази възможност да бъдем тук на това място. И единствено издигаме Твоето име, Исус, защото няма друго име, което ни е дадено. Нито на небето, нито на земята, нито под земята, под морета, океаните. Всичко, Господи, е покорено под това име. Исус от Назарет. Исус, Спасителят ми. Исус, моят цар.
Господи, издигам Твоето име, Отче, в името на Исус Христос. И Те моля, Господи, това послание, което изговорихме, да бъде, Господи, задвижващо малкото колело, за да се задвижи голямото в тази нация. Защото Ти имаш добри мисли за България, Господи. Аз го вярвам дълбоко в сърцето си, че Ти имаш добри мисли за България. И днес в името на Исус Христос ние освобождаваме това слово. Река, Господи, от мир да протича към България. Искаме мир в политиците ни, мир в управниците ни, Господи, мир по градовете ни, Господи, и протестиращите, Господи, и студентите, всичко да бъде, Господи, под Твоя контрол, в името на Исус от Назарет. Да, Господи, стъпваме на това слово и казваме, да, Татко, ние сме преживяли възкресителната сила и днес, Господи, сме новото създание. Не, Господи, слабите, не унилите, не, Господи, тези, които са куци и сакати ще влязат в Твоето царство, защото Писанието казва, нека слабият каже днес, силен съм! Нека болният каже, здрав съм! Алелуя! Да, Господи, ние сме изцелени в Твоите рани. Затова, Господи, благодарим Ти за възстановяването. Благодарим Ти за новото създание, Господи. Моля Те в името на Исус Христос. Нека Твоят дух, Твоето присъствие, нека издигнем ръцете си към Господа. Нека се протегнем още малко. Имаме още малко време. Да, Господи, нека Твоят дух да слезе интензивно, с сила и помазание. Нека гъстотата на Твоя дух да ни привлече сега, Господи. Да ни вплени, Отче, в името на Исус. Ела, Святи Дух. Ела, Святи Дух. Мислете за горното сега, докато се покланяме. Нека всички да стоим с затворени очи и протегнати ръце. Просто стойте. Стойте в присъствието на Господа. Няма да викам, няма да говорим, няма да ви страскаме. Мислете за горното. Мислете за небесното. И какво можеш да дадеш ти за небесното. Но сега стани ти, който спиш. Възкръсни от мъртвите, защото Бог те осия. Святия Дух на Господа е върху вас. Мислете за горното. Новото създание днес във вас е предизвикано да мисли за горното. Поклонете се на Господа и му благодарете за горното. Това, което око не е видяло, нито уши са чули, това е приготвил Господ за нас във вечността. Стоим пред Теб сега, Святи Дух. Дори да имаш огромни нужди, днес не искам да представиш нуждите си. Дори да имаш страшни неща, за които трябва да се молим, днес е момент да се поклониш на Господа. И Бог е верен и праведен да се задвижи в твоя живот. Ако Той се задвижи, ще бъде по-добре за теб, отколкото аз да се задвижа. Ако аз те благословя, мога да те благословя с земните неща, които са нестойности в Господа. Но ако Той те благослови, Той ще те отведе винаги към горното. Към горното. Неговото царство. Нека дойде Твоето царство и да бъде Твоята воля, Господи. Както на небето, така и на земята. Ела, Святи Дух. Нека се молим тихичко на езици. Всеки лично се моли за себе си. Можем да преживеем Святия Дух по различен начин днес. Тази служба не е ритуална, не е религиозна, не е в нормите на ограничения. Ние сме свободни в Господа. Искаме да преживеем Святия Дух по различен начин. Ела, Святи Дух. Поклонете Святия Дух. Шакамам бресекене басандое. Импрохокера машандала васеи. Рикамбо бресендера шатакая. Рикамба бросоя кенемам бресеи. Ритандо келева шатанакая. Нека Твоето помазание и Твоята река, Господи, да протича сега в името на Исус Христос. Протягаме се към горе, Господи. Протягаме се към небето, Татко мой. И искаме днес да бъдем свързани с небето, с целта и намерението, което имаш за нашия живот. Свързваме се с Тебе, Господи. Посвещаваме живота си на Тебе, Татко мой, по различен начин. Днес се замисляме за новото създание, Господи. Новото създание, скрито, вложено в Христос и заедно в Христос, в пълнотата на Бог Отец. Алелуя! Алелуя! Шакамамбрей! Зикамамбрей! Сакаламасей! Рикандоре шая басая! Ираракахамбасати! Движи се, Святи Дух! Благославени, Святи Дух! Имаме нужда от Твоето докосване. Докоснато Теб, ние можем да носим живота, Господи.
Ние можем да се изпълним с мирът Ти, Господи. Ние можем да бъдем посланници. Ние можем да бъдем евангелизатори. Ние можем да бъдем апостоли. Ние можем да бъдем пророци, Господи. Докоснати от Тебе. Днес се протягам, Святи Дух, към Теб. Ела, Святи Дух. Слез, Святи Дух. Слез по различен начин. Халелуя. Протегнете се към Господа. Халелуя. Усещате ли Божието присъствие как се завърху вас? Неговото присъствие слиза като огън, казва Духа на Господа. Топлина от небето слиза върху вас. Сила и помазание от небето. Алелуя! От небето. Нещо, което не можеш да преживееш в плътско измерение. Ние го преживяваме в духа, понеже сме създадени. Духовни създания. Ново създание в Христос. Халелуя! Ново създание в Христос. Халелуя! Енгарабашая секей. Рикамамбросоя. Халелуя! Нека стоим в тази тишина, поне минутка, и всеки да има своето интимно общение с Господа. Нека се покланяме на Господ. Смени мелодията. Исус. Исус. Пастор Сашки, излез да пееш пророчески. Алелуя. Създание, аз съм ново създание в Теб, Йешуа, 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 Йешуа. Yeshua, Yeshua,
Господи. Толкова силно е днес Твоето послание. Толкова са верни Твоите синове, които можем да видим, Господи. И Господи, както пастор Иво каза, нашите решения са много важни, защото те ще ни поведат в велики отговорности. Ходейки в силата на новото създание, ние ще демонстрираме, Господи, Твоята мощ и Твоята сила, Твоята любов, Твоето величие, както е на небето, Господи, установено сега чрез нас на земята, Господи, като синове и дъщери, не просто на думи, Господи, но в дела, установявайки, Господи, Твоето царство. Както и пастор Стефан каза в среда, това толкова много ми донакосна. Какво сме ние? Служение или църква? Служение или църква? Господи, ние сме църква. Да, бяхме служение, Господи, но ние сме църква и искаме да бъдем църква, защото сме родени да бъдем църква, Господи. Халелуя! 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 О, халелуя! Ребаса комо соко мандера бекея! Рохна секея ламандора масекая! Рекамо сокондора маянте! Ромакаро масекея ламандора масея! Рокаро масикандора масикая! Рикатея муса! Рокатея! Рохна! Рика! О, халелуя! Halleluja, halleluja, halleluja! Oh! Halleluja! Oh, halleluja! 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 И 2014 година е място Йордан! Място на решение за този дом! Място на решение! Халелуя! Халелуя!
затворим очи. Нека всеки да затвори очи и да стигне ръцете си пред Господа. Вие заставате пред Господа и пред никой друг. Вие не заставате пред човек, вие заставате пред Бога. Това е вашето време. Да се роди новата песен във вашите утроби. Да се роди новия вик във вашите сърца, във вашия дух. До сега сте викали по един начин, но Господ ще постави своята тръба във вашата уста. Господ ви вижда като Неговата армия за този регион. Неговата мощна еклесия за този регион. Мнозина казват, ще стане ли нещо от тези хора? Ще се събудят ли? Ще извикат ли? Ще излязат ли напред? Но днес каза Духа на Господ, аз съм ви приготвил за това специфично време. Аз съм ви запазил за това време. О, земята ще се разтрепери пред вас. Земята ще се разтрепери пред вас. Поради свидетелството, което ще вложа вътре във вашите утроби. Защото това, което е било чуждо за вас, то ще стане толкова естествено за вас. Демони ще изгонвате, бесове ще изгонвате, болни ще изцелявате, куци ще прохождат поради вашето слово, поради вашето свидетелство. Аз обръщам реда, аз обръщам масите, аз обръщам всичко това, което е стояло, което ви отдалечавало от моето присъствие. Това е ново време за вас, каза Духа на Господ. Време на изпълване, каза Духа на Господ. Време на истинско изпълване с моето слово, с моята сила, с моето свидетелство. Време на изпълване със Святия Дух. Колко днес от вас купнеят за Святия Дух? Издигнете ръцете си и приемете Духа на Господ. Алелуя! Айде пейте, сега ще пей. Алелуя! Пей пророчески. Алелуя! В името на Исус. В името на Исус. Нека да започнем от малките неща. Нека да започнем от малките неща. Ще постигне велики дела. Да започнем. Искаме да видим промяната в нас. Нека да видим, нека да видим Твоето царство. Нека да действа Твоята сила, Твоята сила. Нека да слезе дух на съживение, дух на съживение, съживение. Викаме промяна, викаме промяна, викаме промяна. Нека да дойде. Нека да дойде, нека да дойде, нека да дойде, Исус, нека да дойде.
Много от вас чувстват присъствието на Бог. Той слиза като огън върху вас. Искам да изговоря това слово в второ летописи, 7 глава, 14 стих се казва: стойте в присъствието на Бога, докато го чета това нещо. Днес, прага на края на тази година, Господи, ние заставаме пред Тебе, защото вярваме, че ние сме Твоят народ. И нека людите кажат амин. И народът ми, който се нарича с моето име, се смири и се помоли и потърси лицето ми. Днес, Господи, ние заставаме със смирение пред Теб и се молим. И търсим лицето Ти. Моисей каза: Господи, покажи ми лицето си. Покажи ми славата си. Днес ние заставаме пред Твоето присъствие и знаем, че следващата година ще бъде година на сериозни, Господи, процеси, които ще се случат в духа и в естественото. Но подготви църквата си. Подготви нас, Господи. Облечи нас със сила, за да благовестваме. Докато, Господи, този свят се съди, докато този свят играе по своите празници и в своето си блудство се въргаля, Господи, обличи нас, църквата си, с славата си, с силата си, така че тъмнината да стане светлина. Днес ние викаме към Тебе и се смиряваме и насочваме погледа си към Твоето лице. Ако народът ми, който се нарича с моето име, смири и се помоли и потърси лицето ми и се отвърне от нечестивите си пътища. Господин, пътищата ни са пътища на неправда, на заблуда. Много от нас, Господи, през тази година сме ходили по 2 пътя, Господи, по широкият и по тесния път. Много от нас през тази година, Господи, са стояли в трапезата на пресмиватели, на блудници. Много от нас, Господи, са стояли, Татко мой, са били в състояние на оплакване, на огорчение. Но днес, Господи, ние се покайваме от нашите нечестиви пътища. Ние се обръщаме от тези пътища, Господи. Ние се обръщаме, защото покаянието е да обърнеш пътя си и да обърнеш умът си. Колко от вас вярват? Колко от вас го искат днес? Колко от вас искат искрено да обърнат пътя си? Колко от вас днес искрено желаят наистина да насочат погледа си към Исус Христос, нашият Господ, съвършеният, първият и последният, съвършен в красота. Тогава Господ казва: тогава ще послушам от небето, ще простя греха и ще изцеля земята. 15 стих е ключов и той е ключов за този дом, брати и сестри. Не случайно се моля от тези стихове. Сега очите ми ще бъдат отворени и ушите ми внимателни към молитвата, която се произнася на това място, на това свято място. Сега е нашия ден. Ние влизаме в нов сезон, където Господ реално ще иска да чуе нашите молитви, нашето ходатайство и молитва за нашата нация. Защото сега избрах и осветих този дом, за да бъде името ми в него до века. И очите ми и сърцето ми ще бъдат там завинаги. О, Господи! Вярвате ли го, брати и сестри? Сърцето на Господ е за този дом. Сърцето на Господ е за вас. Очите на Господ винаги гледат към вас. Ще издигнете ли Неговото име?
Ще издигнете ли Неговото красиво име? Исус, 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 Исус. Молете се на езици. Издигнете Неговото име. Той е тук, Той е тук, Той е тук. О, свят, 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 свят си. Свят си, Господи. Свят си, Татко мой. Свят си, Господи. Пророк Исаия казва: вселената е моя, земята е моя, какъв дом ще ми построите? Ето, аз не обитавам в сътворени или издигнати храмове от човеци. Какъв дом ще ми построите? И в Матей 16 глава Исус каза: и аз ще изградя. Аз ще изградя моята църква. Аз ще изградя моята църква. И портите на ада няма да я наделеят. О, Исус! О, Исус! В Амос 9 глава се казва: и в последни дни аз ще издигна падналата Давидова скиния и ще съзидам проломите й. И вече няма да бъде както преди. Всичко съборено, но ще бъде всичко изградено. Всичко завършено. Покрива ще бъде поставен. Светиите ще бъдат поставени. Хвалителите ще бъдат поставени. Свещениците ще бъдат поставени. Пророците ще бъдат поставени. И всички ще пеят: свят, свят, свят е моят Бог. О, Исус, ти беше изпратен не просто да спасиш, но да изградиш домът на Отец на земята. Затова ти каза: аз ще съградя моята църква. Аз ще съградя домът, в който моят Отец ще обитава. Домът, в който Святия Дух ще обитава. О, Исус, синът на Давид, синът на Авраам. Авраам, който виждаше невидимият храм, невидимият дом. Днес ние стоим. Ние сме Твоят дом, ние сме новото създание, ние сме новото обиталище на Господа. Исус. Днес аз те моля, Господи, обличи ни в силата си, в помазанието си. И нека сърцата ни отново да туптят. Както едно новородено бебе тупти сърцето му и очите му гледат наоколо и искат да схванат красотата на този свят. Така и ние, Господи, виждаме духовния свят и сърцата ни туптят. И искаме, Господи, да бъдем Твоите свещеници, Твоите деца тук на тази земя. Днес аз съм тук да отправя призив към вас, скъпи братя и сестри. Годината, която влизаме, апостола каза: ние ще възстановим образците обратно в този дом. Този дом ще бъде молитвен дом. Този дом ще бъде молитвен дом. И на този дом му трябва ходатай. Колко от вас искате да бъдете облечени с тази мантия на ходатайство? И да бъдеш ходатай, ти трябва да отхвърлиш настрани своите си нужди, своите си проблеми. Да кажеш: аз имам много проблеми, но Бог ще ги реши моите проблеми. Неговото иго е благо иго. Неговото иго е леко за носене. Да бъдеш ходатай. Ти ще застанеш на пролома, на стената и ще ходатайстваш за народа. Ходатаите в Стария Завет ходатайстваха и се молиха за народа. И Моисей каза: Господи, мене погуби, но не погуби народа си. Мене отмъкни от присъствието си, но не и своят народ. Ще има ли такива ходатаи тази църква? Ще има ли такива молители тази църква, които издигат глас денем и нощем пред олтара на Господа?
Всичко, което се ражда, всяко велико дело се ражда в молитва. Няма такова нещо просто да си говорим думи и приказки. Време е, както се казва в летописи, сега сърцето ми и очите ми ще бъдат върху този дом. Какво вие ще викате? За какво вие ще викате? Ние викаме: Святи Дух, о, ела, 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 Святи Дух, ела. Ние знаем толкова много за делото на Исус на земята, но знаем твърде малко за Святия Дух. Искам да те позная, Святи Душе. Искам да те познавам. Святи Дух, слез. Слез. Бог ви освобождава в този момент. Той ви освобождава в този момент. Задръстване, религиозно задръстване, сухота, суша, духовна суша, тя напуска мнозина от вас. Точно сега в името на Исус. Исус каза: ако вие вярвате в мен, реки от жива вода ще потекат в утробите ви. И Той говореше за Святия Дух. Днес тази суша, краят на сушата дойде. Днес е краят на тази суша. Приемете дъжда на Святия Дух върху живота си. Приемете обновлението върху вашия живот. Той е тук. Той е тук. Той е тук. Когато Святия Дух е тук, нека се покае. Ако вярвате, че Святия Дух е тук на това място, покайте се, люди. Защото се казва, Святия Дух ще слезе за правда, истина и съд. Да осъди греха. Ако вярвате, че Святия Дух е тук на това място, издигнете гласа на Бога. Дръж същата тема. Той е тук на това място. Има ли хора, които ще се покаят? Има ли хора, които ще се покаят за своите грешки? За своето охладняване? Аз се покаявам за моето охладняване днес. Господи, аз се покаявам за моето охладняване. Покаявам се, Господи. Прости ми, Святи Душе. Прости ми, Святи Душе. Прости ми, Святи Душе. Прости ми, Святи Душе, че ходя по своите си пътища, тичам за своите си неща, но не тичам за Тебе, не тичам за Твоето царство. Той е тук на това място. Той е тук, Господи. Мнозина от вас се чувстват ограбени. Святия Дух ми каза, има дух на ограбване. И видях картини
различни работодатели, които са ви ограбили, които не са ви плащали, които са ви мачкали на работното място. Но днес Господ казва, аз ще ударя ръката на фараона над вашия живот. Вие сте моите деца и аз няма да позволя фараонът да се занимава с вас. Приемете освобождение днес. Приемете вашето достоинство. Мнозина са загубили достоинство, но Господ каза, аз възстановявам вашата радост. Аз възстановявам вашето достоинство. Това, което крадецът е откраднал, това, което молецът е разрушил, повредил, аз ще го възстановя, каза Духа на Господ. Аз съм този, който възстановява, казва Господ. Мнозина от вас стоят в несигурност. Господ казва, аз съм вашата утеха. Аз съм вашата утеха. Когато минавате през мрачната сянка, аз съм с вас. Когато минавате през изпитания, аз съм с вас. Когато минавате през трудности, аз съм до вас. Никога няма да избягам от вас. Вие може да избягате. Ние всички може да избягаме, но не и Той, не и Святия Дух. Ние може да го отхвърлим, но не и Той да отхвърли нас. Святия Дух е прекрасен. Святия Дух е личност. Да е Господ. Там, където е Духът на Господ, там е свобода. И нека от днес, 15 декември, от този ден нататък, радостта на Господ да се увеличи във вашия живот. Благоволението на Господа се увеличи във вашия живот. Силата на Господа се увеличи във вашия живот. Помазанието на Господа се увеличи върху вашия живот. Днес, точно сега, яремът и хомота да бъде струшен в името на Исус. В мощното име на Исус. Поради помазанието ти, не поради помазанието на Господ, но поради Твоето помазание, което е в Господ. Ти ще струшиш ярема, ти ще струшиш хомота. Днес ти ще струшиш хомота поради помазанието, което Господ е вложил в твоя живот. Разчупвам в името на Исус духове на контрол, духове на измама. Разчупвам ги в името на Исус. Разчупвам потисничество, робство към тази система. Аз го разчупвам в името на Исус. Разчупвам го в името на Исус. Радвайте се в Господа! Радвайте се в Господа! Днес вие приемате сила. Днес вие приемате благодат. Днес вие приемате утеха. Днес вие приемате мирът на Бога. Исус! Исус! Ти си моят изцелител! Исус! Ти си моят освободител! Исус! Ти си моят Господар! Моят Господар! Ти си Христос, Синът на живия Бог! Алелуя! Алелуя! Пейте! Алелуя! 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 Алелуя!
Колко от вас усещат присъствието на Бог, сякаш не е пленил. Не може да направим крачка назад. Пленени сте днес. Пленени сте от Неговата любов. Той е тук. Той е тук. Благодаря Ти, Господи. Благодаря Ти, Господи. Твоето сърце е с нашето сърце. Твоите очи гледат към нас. Твоите уши чуват нашия глас, нашия вик. О, халелуя! Исус. Аз не знам дали ще имаме друго време като това. Време на интимност с Него. Аз съм нямал от доста време това присъствие, в което да вляза и да се моля, и да се покланям. Не пропускайте тази възможност. Покланяйте се. Небето слиза на земята. Са благословени. Ела тук да се моля за тебе. Халелуя. Видях присъствието на Бог върху тебе. Благодаря Ти, Господи, за Твоето присъствие, което слиза върху нея. Ти няма да бъдеш и няма да се върнеш назад, казва Духа на Господи. Защото аз имам мисли за добро, а не за зло. И ти давам бъдеща надежда. Надежда за Твоя живот, надежда за Твоя син, надежда за Твоето семейство. Господ казва, аз те обичам. Аз те обичам. Бъди свободен от дух на отхвърляне. Разчупвам го върху Твоя живот. Дух на отхвърляне. Нов ден за теб. Ново начало за теб. Ново начало с мен, казва Духа на Господ. Да, каза Духа на Господ. Аз ще сляза и ще те изпълвам всеки ден и ти ще разбираш моето слово. Твоя глас не се е чувал в тази църква, но аз ще направя да бъдеш един от мощите, които тая в този дом. Аз ще говоря в сънища и ще разкривам моите тайни за семейства, за домове, на които да ходиш и да ги спасяваш, да бъдеш моята светлина за изгубените. И се чуди кой път да хванеш. Има един път. И аз съм го поставил пред твоите нозе. Днес прими присъствието му. Днес. В името на Исус. В името на Исус Христос от Назарет. Халелуя. Облечи я със сила, Господи. Облечи я със сила. Святи Дух, слез върху нея. Слез върху нея. Слез върху нея.
Каза Духа на Господ, ти имаш притеснение за своя син, но аз съм видял да бъде мой служител. И вярността ти към този дом ще бъде възнаградена, каза Духа на Господ. Ти ще видиш плода в идните дни и това, което аз ще направя с твоя син. Защото той ще бъде велик в своето поколение, пълен с мъдрост и благодат. И той ще бъде истински син за теб. Истински син, който те обича и който ще те респектира. И в сезона, който аз освобождавам за църквата, аз ще подновя и твоята сила като ходатай и ще ти разкрия нови неща. И ще изостря духа ти, казва Духа на Господ, така че да бъдеш един от пророческите гласове в този дом. Приеми нова благодат. Приеми нова благодат за себе си, за дома си. Благодаря на Господа. В името на Исус. Алелуя. Исус, Исус. Алелуя. Господи, благодаря ти за Нела. Тази година за тебе е била неочаквана година. И мога да видя в духа Господ ти приготвя нещо уникално, нещо специфично. Много хора са ти сочили с пръст. Но аз ще те направя предвестник. Да усещаш неща преди още те да се случат и да вкусиш от плода преди някой друг да е вкусил. И свидетелство, което аз поставям в теб, мнозина ще спечелиш чрез свидетелство, което съм вложил в твоето сърце и което разширявам. Изцеление, освобождение, твоите ръце, твоя глас, твоите молитви ще донесат. Ти и твоя съпруг и твоите деца. Много пъти си заставала пред мен и си се обвинявала за пропуснатите години, за твоите дъщери. Но в този сезон, в който аз освобождавам за църквата, аз ще те направя да бъдеш истинска майка. Не просто биологична, но духовна майка. Дори твоите деца няма да могат да те познаят. И аз поставям върху теб моето помазание. Помазание, което ще привлече твоите деца към теб по нов начин. И аз ще възстановя пропуснатото. Годините, които си пропуснал. Аз ги възстановявам за теб, защото видях твоето сърце, че е чисто и искрено. И твоите деца ще влязат в съдбата си. Мечтата ти, желанието и копнежът твоят и на твоя съдба. Протигни се напред. Приеми помазанието. Приеми сила. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти. Предвестник на новите неща. В името на Исус. В името на Исус. Алелуя. Алелуя. Ела ти тук пак. Стефан, ела тук. С жена си този път ела. Ела тук. Ти си приела Христос. Бъдете си за ръка. Разберете, че искам да се моля за вас. За вашия дом. Господи, Ти си приготвил нещо
прекрасно за това семейство. Виждал съм в духа, мога да видя как сте ходили по един път и сте търсили сте много неща, до които да се докоснете. Дори вие не знаете как сте попаднали в тази църква, как така е станало да дойдете, да чуете Словото и това ви грабва. Всеки път, в който вие идвате, това ви грабва. Това ви предизвиква, това нещо извършва процеси в вашия живот, във вашите сърца и в децата ви. И Господ казва: не съм ли добър към вас? Аз съм най-добрият за вас. И вие ще израснете в този дом. Вие като семейство, като служители ще израснете в този дом поради моята благодат, която аз освобождавам към вас. Мога да видя върху теб, сестро, голяма любов към Господа. Голяма любов. И тази любов, която ти имаш към мен, ще заразява много други хора. Ще пленява много други хора. Първата любов. Ревност към мен. Ревност за моя дом. Ревност към моето Слово. Благодаря ти, Господи, за ти ще бъдеш мощен служител на Господа. Ти не го осъзнаваш днес, но в идните дни ти ще го осъзнаваш. Виждам върху теб евангелизаторска мантия на евангелизатор, човек, който ще благовества и ще спасява много хора. Виждам как разпъваш една голяма мрежа и много хора ще се чудят. Кой е този? Аз го познавам, но виж, съвсем различен. Аз извършвам процеси в твоя живот. Има неща, с които ти трябва да се справиш. И аз ти давам днес силата и помазанието да се справиш. В името на Исус. В името на Исус. В името на Исус. В името на Исус. В духа видях нещо за вас. Път, по който вие трябва да вървите, и този път води към реката. И сега сте в Гезенич. Господ иска да ви вкара в по-дълбоко. И по-дълбокото измерение е ученичество. Искам ви да идвате редовно на църква, но не само в неделя. Искам ви да идвате, имаме вторник и сряда общение с брати и сестри от 7 часа вечерта. Искам да идвате. Изберете си в кой ден да дойдете. Аз няма да ви определявам. Дали ще бъде вторник или сряда. Но искам да дойдете един от тези двата дена. Да дойдете и да се присъедините към ученичество на тази църква. Обичам ви изключително. Това е вашия зет. Искаш да приемеш Исус? Да. Сигурен ли си в? Много. Добре, ладно само. Нека дадем слава на Господ. Алелуя. Как се казваш? Илия. Илия. Нали разбираш, че днес пасторите служиха и това слово се отнася изцяло за тебе. Да излезеш, за да бъдеш благословен от Господа. И да бъдеш новото творение. Христос тук на земята. Ще помоля и пасторите да дойдат. Все пак той е плод. Пастор Велио ще предоставя тази възможност ти да говориш в молитва на покаяние. Халелуя. Знаеш ли, този дом ще бъде благословен за тебе. Женен ли си? Твоята съпруга приела ли Господ? Може ли да дойдете?
Искаш ли да приемеш Господа ти? Със сигурност. Брак имате ли? Нямате още брак. Знаете ли, че когато ще приемете Господ, е отговорност ви да имате брак? Знаеш го. Взимате, защото Словото беше за решение и отговорност. Взимате ли решение и отговорност да включите брак с твоята съпруга? Няма години. На колко си години? На 15. Вижте, хванете се за ръце и Бог точно сега ще слиза върху вас, ще ви отдели, ще ви освети и ще да бъдете посветени на този дом и да бъдете модел. Затова изповядвайте това, което аз ще кажа, и искам на глас и двамата да го изповядват. Един път. Кажете: Господи, ето днес ние заставаме пред Теб и Ти приемаме като мой Бог, като мой Господар и като мой Цар. Господи, днес ние се покаяваме за всеки грях. Господи, днес ние взимаме решение и отговорност да бъдем ново създание. Господи, днес ние ще Ти служим с дух и истина и правда. Халелуя! Халелуя! Ти отдайте славата на тези младежи. Халелуя! Халелуя! Няма да бързаме с езиците. Има време за тях. Нека да ги благословим. Ще се молиш ли за това? Господи, благославям това чудесно семейство, Илия и Зина. Дай положим ръце върху тях. Господи, благославяме ги. Господи, нека в този дом те израснат. Нека, Господи, наистина да бъдат благословени. И тат, когато ние ги виждаме тук в този дом, ние също се чувстваме благословени от тях. Благославям ги, Господи. Нека наистина съдбата, която имат в Тебе, това да бъде за истинска благодарение към Теб. Моля Ти, Господи, благославяме ги, издигаме ги и ги пази за Твоето дело в името на Исус. Отче, в името на Исус Христос, днес изливаме Твоя дух върху тях. И нека Святия Дух, Господи, от днес нататък да ги води, Господи, в новото поприще пред тях, в името на Исус Христос. Да, Господи, аз Ти моля, ден след ден те да разкриват съдбата, Ти да им разкриеш съдбата им, Господи, и призива в името на Исус Христос. Понеже, Господи, те днес решиха да бъдат ново създание, ново сътворени в Христос, заедно с Христос в Бога. И аз, Господи, ги благославям, въпреки ситуацията, в която те се намират, Господи. Аз ги благославям, защото Ти не гледаш на лице, а гледаш на сърце, Господи. И затова, Господи, нека Твоята благодат, Твоята любов и Твоето благословение да бъде върху тях точно сега, в името на Исус. Халелуя! Искам само да подчертая нещо, понеже камерата не знам дали снима още, но ако има още такива семейства, които не са сключили брак и се притесняват и говорят разни лъжи, че гоним хора, предизвикваме хората или пък насилваме хората, нека да дойдат тук, ще се молим за тях и съм сигурен, че те ще включат брак, самички ще сключат брак. Сами ще решат да сключат брак. Ние не гоним хората, които нямат брак. Нека да дойдат, ние ги приемаме, благославяме и Бог е отговорен да дойде транзиция в живота им. Се казваш? Зина. Зина. Днес ви подарявам това слово. Подарявам ви моята Библия. И тази Библия ви я подарявам с знак на любов към вас, обич, защото вие сте мои духовен брат и духовна сестра. Това слово ще ви направи богати. Това слово ще ви направи благословени. Това слово ще ви даде живот на вас и на вашите деца. Понякога ще идва остро към вас, понякога ще идва с голяма прегръдка, но Словото на Господ трябва да бъде издигнато над вашия живот. Във всяка една сфера на вашия живот.
Няма да ви бъде лесно, но с Господа всичко е възможно. Бъдете благословени за майка си, за баща си и заедно, и заедно да служите в този дом. Обичаме ви страшно много. Нека да дадем слава на Господа. Може да седнете. Понеже днес е сватбата на моя скъп и любим брат, а няма как да разберем какво става, тъй като там е в момента 7 часа сутринта. Церемонията и всичко останало ще се проведе, когато ние може би се легнем да спим. Затова искам да почерпя за моя брат, за това, което се случва в неговия живот и знам, че моята радост, радостта на моето семейство е и ваша радост. Почерпете се по едно бомбонче и бъдете благословени и нека всички заедно да служим. Моля? Няма.